Здравейте хора, аз съм Марти. Днес ще снимаме, чичо ми донесе тук едни работи от Англия, едни лакомства. Това са мини Марс, който е много вкусен, доколкото съм чувал. Мини Харибо. И тези големите ще ги опитам. Имам и един голям шоколад. Селфи. И имам. И не си мислете, че тези са същите, които ги продават навсякъде. Тези не са същите. Вижте, премигва. Чакай, че и тук да го подпра. Само да паднеш. Само това е спуща. И така, да започваме с това. Така е република. Добре. И Марса. Не знам дали ги казвам правилно. Пакът малко каста. А не китката Твинпикс. Холандия са много хубави нещата. Сопта ме Харибо. Зелен. Не са зле. Последно лакомство. Вижте колко съм много. Нещо като малинка ли, който и... Последно лакомство. Не, карайте, той няма го отваря. Добре, хора, тук ще приключим епизод. Бях Марти, надявам се да ви харесам и чао!